Къде бихме могли да зададем въпросите си и да получим консултация по повод на правата ни на здравно осигурени? В Централно управление на Националната здравноосигурителна каса работят 3 приемни, които консултират гражданите за правата им както в страната, така и в чужбина. Каква консултация бихте могли да получите в приемните на Здравната каса? Разговаряме с Малина Стоилова, главен експерт в информационен център с повече от 25 години опит в НЗОК. С какви въпроси най-често се обръщат към вас хората, които сядат на стола отпред? Най-често задаваните въпроси на хората, които посещават приемната в Национална здравноосигурителна каса, са свързани с направленията, които се издават от специалисти, изписване на лекарства, справка за здравноосигурителни вноски, справка за скъпоструващо лечение по протокол, тяхните права, когато им се налага посещение в болнични заведения, когато се загуби здравноосигурителна книжка, какви са условията за издаването на нова. В ежедневните ни контакти с хората се наблюдава, че все повече здравноосигурени лица знаят своите здравноосигурителни права и посещението в приемната е свързано преди всичко с конкретен казус, за който са дошли да направят съответна консултация. Кой гарантира правата и задълженията на здравноосигурените лица? Националния рамков договор за медицинска дейност, както Националния рамков договор за дентална дейност, гарантират правата на задължително здравноосигурените лица, съобразно действащото законодателство в Република България. Всички здравноосигурени ли имат еднакви права? Да, всички здравноосигурени лица имат еднакви права при ползване на медицинска помощ в първична извънболнична помощ, както и в болнична помощ и при денталния пакет. Какво можем да направим, ако установим, че правата ни на здравноосигурени са нарушени? В този случай пациентите могат да подадат жалба към директора на районна здравноосигурителна каса или до управителя на Национална здравноосигурителна каса. За изясняване на фактите в изложената жалба се назначава проверка, която трябва да завърши в рамките на 30 календарни дни. И задължително жалбоподавателя трябва да получи писмен отговор за извършената проверка, както и резултатът от нея. А може ли да бъде подадена жалба по електронен път? Да, жалбата може да бъде подадена по електронен път. В официалния сайт на Национална здравноосигурителна каса са качени официалните имейли на всички районни здравноосигурителни каси, както и на Национална здравноосигурителна каса. Какво трябва да направят здравноосигурените, ако преценят, че са им поискани неправомерно определени суми? В този случай задължително трябва да си поискат касова бележка или фактура, като тези документи задължително трябва да бъдат прикрепени към документацията при подаване на съответната жалба. Както и въпроса с консултациите извън София. Важно е да се отбележи, че гражданите могат да получат компетентна консултация във всяка една районна здравноосигурителна каса. На територията на страната има 28 районни здравноосигурителни каси, в които работят подготвени експерти, които предоставят отговори на въпроси, свързани с здравноосигурителните им права, както в страната, така и в чужбина. Какво е работното време на районните каси? Работното време е всеки ден от 9 до 5:30. И може би да споменем така наречения зелен телефон, на който гражданите биха могли да се обажат, като най-бързата връзка. Естествено, това е най-бързата консултация, която може да бъде получена от пациентите. За тази цел Национална здравноосигурителна каса е предоставила безплатна услуга, която е национален телефон, който е 0800 14 800. Той се избира напълно безплатно от цялата страна, както и от чужбина, и онлайн консултацията. Благодаря.